Сватбата на Виктория и Джак. Получавам аз имейл. Здравей, Георги, търсиме си диджей за сватба на тази дата, българо-английска. Свободен ли си? И аз съответно гледам календара и казвам, свободен съм, искате ли си да си направим една среща? Те казват да, ние сме в България и се организираме в ДАМО, София. Отивам аз на срещата и поръчвам си там кафе и една торта и идват Виктория и Джак. Така, запознахме се, много бързо така разчупихме леда между нас, защото бяха много готини, много такива забавни, много знаеха какво искат и така казаха си, нали, какви очаквания имат към диджея. Съответно аз се съгласих с тях и така стиснахме си ръцете, казаха ти ще си нашия диджей, много бързо го решиха, даже почти на момента. Правихме си една Viber група, изпратих им аз, имам си едни такива електронни анкети, които им ги пращам на младоженците. Те ги попълват, вече аз знам, всичко ми е записано, с подробности, имена, какви ритуали ще искат, какво, що, как и така нататък, колко гости са. Имам доста подробности в тая, като това анкета и една сватбена книжка. Направихме си една Viber група. В Viber групата си пишеме там тя какво иска, някакви песнички, нещо е така и така нататък. Каква музика слуша, нали, то всичко описано. И дойде време вече за сватбата. 2 седмици преди самото събитие запазих един хотел, който беше в началото на ТТВ. Стар хотел, но реновиран с нови стаи, беше много готино. И отивам аз в въпросния хотел, който е сватбата. Той е някакъв като на хълм. Има отстрани нещо като ски писта. Най-вероятно ще го пусна някъде. Отивам към 12-1 часа, горе-долу, така, обедно време. Беше направена украсата, бяхме на една тераса, представете си една така тераса, до така почти цялото стъклено, но едно малко колкътче не беше остъклено и точно там изнесен ритуал. И така, аз съм в единия ъгъл, дансинга и другото са маси, така изнесен ритуал. След като се позиционирах, нали, разбрах, че няма да мога да озвучавам и да пускам музика от моя основния пулт, затова имам един пулт, който е за изнесени церемонии, монтирах го точно там, където трябва, за да имам визуален контакт с хора от моя екип, които ми пускат подложки и да, нали, следиме двамата нещата и така нататък, какво се случва. И се върнах в хотела да почивам, да си преглеждам сценарий и така нататък. Отивам по-рано от обявените часове, разбира се, там към 4 часа, мисля, че към 5:30 ми беше изнесената церемония и виждам отвънка едни хора се вият, има едни такива мариачи, хем пеят, хем свират и те са направили традиция, която, нали, взимането на булката, вместо да взимат от къща, не взимате от хотела, от този хотел. И ни хора, и какво забеляза, тези англичани танцуват български хора. По думите на булката на предварителните разговори бяха уж 50/50, обаче, нали, малко повече българи обладаваха. И аз се викам на акъла, сега тези англичани ще танцуват хора, викам, може да е с една идея по-разчупена обстановката. Така се запознах и с комовете, които бяха много предразположени, много готини, чувстваха ги нещата близки, отзивчиви, но бяха англичани, не знаеха български грам. И така, запознах се с родителите, запознах се с шафери, с така голяма част от гостите и ми беше една идея по-лесно и по-спокойно в самата организация. И дойде време на церемонията. Подреждам отпред родители, така и на близките, по-назад вече хората си знаеха, очакваха си какво, нали, ще се случи на тази церемония. И така, влезах първо шаферите, след това влезаха кумовете, влезе младоженецът, много емоционално, хората станаха, аплодираха, той вървеше бавно, така, имаше сълзи по лицето, забелязах. Много емоционален момент, застана си там пред арката, чакаше си неговата любима и дойде моментът на излизането на булката, тя излезе с нейният баща,
Така той с бавни стъпки предаде я на младоженецът. Много емоционален момент, който съм сигурен, че ще остане в съзнанието на букта на младоженецът завинаги. Започна сватбената церемония. Имаха сватбени обети, които им бях подсигурил микрофон, който се чуваше много добре, нали, заради това е този допълнителен сет с техника, близо до тях. Първо започна Джак с сватбени, беше много емоционален. След това Виктория, тя в началото започна много емоционална, после леко така ги обърна леко на шега, защото най-вероятно, нали, много се затегнаха нещата. Беше страхотен момент. След свършването на тази церемония останаха на арката, получиха си там поздравленията от гостите, наредиха се така, за да може и кумовете да ги поздравят, родители и така нататък. След тази церемония те отидоха на снимки, аз през това време пък пусках хубава фонова музика, докато хората от сватбата имаха нещо като welcome drink, като кетеринг. Дойде време вече за влизането в ресторанта, всички гости вече бяха си седнали по местата. Подредбата горе-долу беше същата в влизането в ресторанта. Първо поканихме кумовете, след това поканихме младоженците, така настанихме ги с гръб към младоженската маса, за по-хубав фон и по-хубави кадри от фотографии от видеографа. Така, те бяха си избрали класическия вариант с наздравица, след това захранването от майките и ритането на менчето. Поначално започнахме с наздравицата. Между четиримата, вече те като семейство. След това майките си захраниха, нали, децата с мед и сол. Англичаните бяха много предразположени към тези хубави български традиции и много се кефиха. Просто беше много емоционален момент. Накрая завършихме с ритането на менчето. Моментът беше много така емоционален. Много добре беше приет от всички англичани на самата сватба. Започнах сватбата с хубава българска музика, прави български хора, понеже аз така забелязах, че когато взимаха булката преди и англичаните много танцуваха прави хора, така че бях сигурен, че много хора ще станат и даже да не кажа 100%. Направиха няколко хора, после направих няколко хубави бусове, които бяха на хубава световна музика и пак така всички и българи и англичани танцуваха заедно. След това направих един сет, който беше така повече акцентиран към английска музика, но знаете, че ние българите танцуваме всичко. Към 9-9:30 дойде един оркестър, танцори, така 3 в 1, заедно с някакви игри, които така им бях подсигурил 2 микрофона с лек ефект. Звучеха абсолютно като в някакво студио. При тях беше по-различно от това, че забавляваха младоженците и гостите, като ги привикват и им ги караха там да показват, да правят като тях някакви неща. Какво ми направи впечатление преди да дойдат те, беше вече по-тъмно. Тази тераса не беше въобще осветена. На моя си глава взех от буса, имам 2 прожектора такива, които са RGB и ги монтирах на стойките на тон колоните, едната да бие надолу, а другата на тон колона да бие нагоре. И така се получи някакъв ефект много готин. Бе го съобразил с фотографии, с видеографии и те се съгласиха, нали, на този вариант. И когато дойдах този оркестър, единия им биеше отзад като контра, а другия ги осветяваше така леко отпред отстрани и бяха много добре осветени. Този оркестър, там танцори и така нататък. Сватбата беше перфектно, направихме и други български традиции, като чупене на кумска пита. Имаше много речи от родители, от кумове, от приятели на младоженците. Просто сватбата беше уникална. След това имаше, нали, класическия вариант на букет. Вече жартиера беше свален, беше в ръката на Джак, който също го хвърли.
рязането на сватбената торта. За сватбената торта на всички мои младоженци им казвам да я режат както те почувстват, както те намерят за добре и нали, без да анонсирам айде сега да отрежем едно парче, колко много се обичат и така нататък. Не, това не е моят стил. Аз предварително ги инструктирам за рязането на сватбената торта. Как искат те да си го направят? Дали с вилички, дали с сърцето, дали ще се нацапат и така нататък. Това те трябва да си го преценят, както те намерят за добре. И точно така стана. Изнесохме сватбената торта и като завършък направихме завършък на сватбения филм, направихме една игра, защото аз ги организирам по микрофона, всички фанати за ръце, така видеографа минала от долу и на последния кадър, нали, тортата те се целуват с младоженците, стана уникално, аз го видях на един такъв сух материал, беше уникално, ще си го взема този кадър, си го имам за спомен, защото беше уникален. И общо взето, нали, като сватбен филм направихме страхотен завършък, който така аз ще го помня и всички там на сватбата ще го помнят. Нали, как се казва, докато сме живи. Това беше до завършъка на сватбен филм. И от тук насетне става интересното. Тъй като доста бехме коментирали музиката с булката, тя каза, че няма проблем, нямаме някаква рамка и така нататък. Те всичко слушат. Нали, първоначално може нещо за англичаните. Между 11:30 и 12 майката на булката носи един такъв голям кашон при мене. И отварям кашона и гледам пълен със салфетки. Огромен е такъв бокс с текове салфетки. И аз питам я, нали, какво ще го правим този кашон? Вика, като почнеш, вика, такава българска музика и ние ще ги фърляме тези салфетки като по дискотеки. Гръмнат, ние не бехме коментирали за музика, поп-фолк и нещо такова. И аз си мисля, че сватбата ще върви и без такава музика. Нашия балкански нрав и така нататък. Мисля, че към 12:30 пуснах такава музика. Повярвайте ми, българи и англичани, такъв купон, така се хвърляха тези салфетки, че просто беше незабравимо. Една така много запомняща се атмосфера и седяхме до 4 часа. Между другото, седяхме до 4 часа и Виктория и Джак бяха толкова доволни, толкова щастливи, толкова искрени, толкова се забавляваха, че нали, това беше... Аз го четех във всеки един поглед. Не само в тяхните очи, но и в очите на гостите. Така че това е една от хубавите сватби, които направих това лято 25-та година. И така ще запомня тази сватба с много емоции, които обединиха българи и англичани и нали, на черешката, от най-отгоре на върха на тортата, бяха двамата Виктория и Джак, страхотни младоженци, които знаеха какво искаха, знаеха как да го направят. Просто аз им помогнах, нали, това нещо да се случи.